И здравейте, до сега правих видео, заради това имаме идея. Искам да знам дали искате да правя разни такива хартиени лабубута и такива разни за отваряне. Сега ние ще правим едно нещо, но аз никога не получавам коментари от никой, аз сама си ги правя, за да мога от коментарите да направя клипче. И заради това аз много искам да ми кажете в коментарите какво искате да направя, в това. И аз ще ги отварям за вас. Напишете в коментарите кое искате да отворя. Може и на английски, може и на български, може на всякакъв език. Ние днес ще правим как му беше името. Ние наистина ще отворим лабубу, но трябва да го направим. Елате с мен. Първо ще ни трябват листя. Ще си вземем. Не знаех колко ще ни трябва, да това взех много. Налага се да работим на земя, защото ми е по-удобно, отколкото на бюрото или на масата. Тук имаме много дебели листя. Сега ще го направя за камера. Имаме да сгъваме. Нашето лабубо е готово. Да, това е моя баща. И ето го, сега ще го отворим. Това е това е хамстер. Тук сега ето го. Плика е на ека. И тук е секрет лабубото, тук е червеното, тук е онова розово-синичкото. Вътре има картичка. Тук може да ми се падне и други, защото аз не ги знам други. Дай по-бързо. Затвори си очите, че има картичка. Ето е картичката, който да си я върнем вътре. И ето го нашето лабубо. Така. Затваряй пак очите и ще го покажем само на тях. Кое майче ми се падна? Аз си отвори очите сега. Това. Това, което е на опаковката. Айде. Happiness. До скоро! Обичаме ви! Леби, не забравяйте да се абонирате.